Като резултат от проект по оперативна програма „Административен капацитет“, Агенцията за устойчиво и енергийно развитие въведе първата информационна система в областта на енергийната ефективност в България. В рамките на проекта е изградена информационна система за мониторинг и управление на енергийната ефективност. Това позволи на агенцията да повиши прозрачността на своята дейност и да предложи на потребителите си повече и по-качествени услуги. Основна цел на проекта е гарантиране на прозрачност и почтенност дейността на АОР, чрез подобряване на организацията и работните процеси в АОР, улесняване на връзката между държавната администрация и гражданите. Създадени са и дискусионни форми за обратна връзка с гражданите. В бъдеще предстои да се създават електронни бюлетини по различни теми: сертифициране на сгради с енергийна ефективност, енергийно обследване на обекти и други. Оперативна програма „Административен капацитет“, съфинансирана от Европейския социален фонд.